Младежи от Куб Роботи Бяла представиха своите нови разработки. Интересното е, че роботите се управляват със смартфон. Кубът е основан през 2015 година. Децата, които участват, имат интерес в програмирането, роботиката и физиката. Културен център е място за получаване и споделяне на знание и водени от тази цел, от тази идея и водени от това, че напоследък забелязваме как младите имат желание да научават все повече и повече, решихме, че е много добра идея да ги поканим да представят това, което правят и защо не да запалят другите ученици в града да правят и те това. Учениците демонстрираха нагледно роботи за следене на линия, сумо роботи, както и демонстрация на индивидуален проект. Особен интерес предизвика най-малкия робот, който е сгубен от миниатюрен мотор, четка за зъби и кламери. От какво и как се изработва робот, ще научим от ръководителя на децата. Роботът го проектираме, като използваме софтуер SolidWorks, който е софтуер за проектиране на детайли. Децата си проектират отделните детайли, колелета, шасита, конструкции, носещи за моторите. След това ги даваме във фирми да ги произведат на 3D принтери. След което си ги сглобяваме и ги програмират, вече и ги използват. На провелото си събитие бяха поканени ученици от 5 до 11 клас. Освен тях присъстваха ентусиасти, които се вълнуват от темата.